Само едно желание, но от сърце. Само едно желание, но от сърце. Само едно желание, но от сърце. Желание за среща с Аллах, но от сърце. Среща с лика на Аллах, с цялото си сърце, от сърце. О, Аллах, много те обичам. Много те обичам. Много те обичам. Ти си моят собственик, моят господар. Желая срещата с твоя лик. Много те обичам. Искам да предам духа си на теб при живе. Искам да предам духа си на теб, докато съм жив. Искам да предам духа си на теб, като всички твои приближени. Като Хазрат Хаджи Байрам Вали. Като Руми. Като Юнус Емре. И аз желая твоят дух, който си ми поверил и е в мен, да се завърне при теб, докато съм жив. Искам да бъда един от твоите приближени. Моля те, направи така, че това мое желание да извира от сърцето ми. Едно желание, но от сърце. Желая срещата с теб от сърце. Желая го от сърце. С цялото си сърце желая срещата с теб. Само с едно желание, но го желая от сърце. Искам да срещна лика на Аллах, но от сърце. Само едно желание, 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 но от сърце. Желанието за среща с Аллах, но от сърце.